В началото на октомври 2010 година лидерът на РЗС Яне Янев изведе в публичното пространство информация относно имотното състояние на вътрешния министър Цветан Цветанов. Яне Янев изрази съмнение относно придобити 9 имота в София на вице-премиера, както и декларирането на парите, с които те са били закупени. От своя страна в последни коментари Цветанов се обоснова, като посочи, че два от апартаментите са под формата на наследство с право на владеене от страна на съпругата му, а други два са наследство от страна на неговите родители. Министърът обяви, че всички покупки, които извърши по банков път и парите, с които са включвани сделките, са декларирани. Спорното става за купуването на два апартамента с скъпия квартал изток на столицата. Апартаментите са закупени за значително по-ниска цена от пазарната. В своя защита Цветанов каза, че сделката е сключена с семейен приятел, предприемачът Тодор Бояджиев, който им е направил въпросната отстъпка. С това твърдение обаче се събуди въпросът за конфликт на интереси. НАП започна проверка относно декларираните доходи на министъра, след което стана ясно, че той не е открил придобити пари и имущество. Вице-премиерът изнесе пред Народното събрание подробен доклад за имущественото си състояние,